Здравейте и добре дошли в Историята разговаря. Мястото, където миналото има глас, а идеите, които приемаме за даденост, се връщат, за да ни разкажат как са се родили. Днес ще ви срещна с човек, с чието изобретение вероятно сте си играли като деца. Моделирали сте го, смесвали сте цветове, правили сте топчета, животни, чудовища, а понякога просто сте го размазвали по масата без никаква цел. Този човек не е художник, не е скулптор, не е учител. И въпреки това е дал на милиони деца първият им урок по творчество. Днешният ни гост е Ноа Маквикър, човекът, зад когото стои създаването на пластелина. Благодаря ви. Звучи доста по-вълнуващо, когато го кажете вие. Истината е, че никога не съм планирал да правя нещо за деца. Наистина ли? А човек би си помислил, че това е целта от самото начало. Не, напротив. Пластелинът всъщност не беше играчка. Той беше средство за чистене. Почакайте. Чистене. Да, за чистене на тапети. Добре, това определено не го очаквах. Разкажете ми. Говорим за началото на 30-те години в Съединените щати. Тогава домовете се отопляваха с въглища. Красиви тапети, но след месеци черни следи, сажди, мръсотия. Хората нямаха начин да ги почистят без да повредят стените. Аз работех във фирма в Синсинати и задачата ни беше ясна. Да създадем нещо меко, което да вдигне мръсотията без да наруши тапета. И успявате. Да, създадохме една странна, мека, мазна смес, без форма, без цвят, но тя вършеше работата перфектно. Продажбите тръгнаха, бизнесът се стабилизира. И тогава нещо се променя. Да, дойде модерното отопление. Газ, електричество, чисти стени. И изведнъж проблемът, който бяхме решили, изчезна. А и с него нуждата от нашия продукт. Тоест, фирмата е пред фалит. Точно така, да. Имахме складове пълни с нещо, което вече никой не искаше. Провал. Тих, бавен и много реален. И тогава съдбата се намесва чрез детската градина. Да, съпругата на нашия менеджер, Кей Джеймисън, беше учителка. Един ден взела малко от тази смес, просто за да види какво ще стане. Дала я на децата, без инструкции, без цел. И децата полудели от радост. Мачкаха, търкаха, смесваха. Никой не искаше да спре. Кей се прибира вкъщи и казва само едно нещо. Не го изхвърляйте. Това нещо е специално. И така нещо създадено за чистене започва да учи децата да творят. Да. Променихме формулата, махнахме химикалите, добавихме цвят, аромат, направихме го безопасно. И му дадохме нов смисъл. Днес пластелинът е навсякъде, в училища, домове, терапии. Осъзнавахте ли тогава колко далеч ще стигне? Не, просто се опитвахме да оцелеем. Но с времето разбрах нещо важно. Децата не просто си играеха, те учеха да пробват, да грешат, да започват от начало. Точно като самата история на пластелина. Точно така, да. Господин Маквикър, ако живеехте днес, какъв би бил живота ви? Може би пак щях да правя нещо меко, но не за ръцете, а за хората. Нещо, което да им напомня, че провалът не е край, а форма, която още не е завършена. Благодаря ви, господин Маквикър. Понякога историята не започва с бляскав успех. Започва с склад, пълен с нещо ненужно. Но ако му дадеш втори шанс, може да се превърне в цвят, радост и детско въображение. А вие, приятели, бъдете с нас и следващия път, защото историята винаги има какво да каже.